Здравейте на всички, аз съм Елинор, това е новата ми колекция от накити и бижута, хендмейд, ръчно направени, видяхте колието Eternity, което отговаря за баланса, знаем когато рисуваме знака за безкрайността, всъщност влизаме в баланс, след това виждате прекрасното коле с лилава, топка лилавото, развитие на интуицията и разбира се накита FD.